И какво става, хора? Аз съм Бълген Сбеге и тук с мен е... Митко Бомб Найтито! И днес играем на тази игра с бомбата. Ще обезвреждаме бомба и той ще ми казва... Да, и той ще ми казва какво трябва да правя. Нали, аз ще му казвам какви модули има и така. Играхме тук няколко бомби, само да ги пробваме. И така, почваме с първото. Падаме на първото. Ма не, това, чакай, това не е бомба, това е някакъв туториал. Така, това е локална игра за няколко човека, за двама или повече играча. Аз съм той, който ще обезврежда бомбата, сапьор. И трябва да обезвреда с помощта на мой приятел. Моите приятели са експерти в помощника за да обезвреждаме бомби. Това е Fusion Manual. Направо мастър. Нямаш право да... Не, аз нямам право да поглеждам в това. В менюала, там това да няма пише. Да помагляш. И ти нямаш право да погледнеш моя лаптоп, кой има. И може да се скрие тук някъде в... Е такива. Така е на това bombmanual.com. Окей, финиш. Това го минахме. Сега Control Tutorial. Старт. Сигурно ще ни показва някакви работи. Между другото, графиката е на Max и на програмата. И на това. Значи това е бомбата. С лявото копче натискаме. Трябва да отрежа синята жица. Първо трябва да изберем модула и режа синята жица. Добре, сега с дясното копче. Левата, окей. А, трябва другата. А, добре. Така. Натисна бутон. Така, врата, добре. Deselect. Добре, готово. Минахме туториала. GG, много бързо. Ей, първата бомба. Почваме. Значи, имаме 5 минути, 3 модула и 3 опита. Нали, 3 опита да сгрешим. Почваме, старт. Кой ти е първото? Чак сега, зареждаме. Почваме. Ух, добре, нямаме право да гледаме в това, за бомба, как се обезврежда. И трябва очите ми да са само върху екрана. Айде, де! Чакай, зареждаме. Така. И почваме. Жици. Раве, така, една, две, три, четири, пет жици. Виж там дед пише 5 жици. 5 жици, ако последната жица е черна... Не е черна, не е черна. Число... А? Не е черна, казвай другото. Добре. В противен случай, ако има точно една червена жица... Не, две са. Давай другото. В противен случай, ако няма черни жици, има втората жица. Има една черна. Давай нататък. В противен случай, отрежете първата жица. Независимо какво е. Да. Сигурен си? Да. И... Добре, това беше. Сега, има едни знаци. Дай там по-надолу, ще видиш едни знаци. Да, такива малки бутони се казват. Малки бутони, да. Значи, има Б, има една като гира, такова дъмбел, има и кратко и евро, обърнато с две точки. Я пак ги повтори. Б, значи... Б, трябва да намериш къде има Б, къде има гира, и кратко и евро, обърнато с две точки. И трябва да кажеш кое е последователно в колонката. Мисля, първото кое е. Я пак ги кажи, значи Б. Б, дъмбел. И кратко... Дъмбел? Да. Едно черно. И е такова евро, обърнато. С две точки. Няма такова е. Ма те са, нали са фини колонки? Да. Еми трябва да има някъде тия за всичките знаци. Нали, на различно положение, ама трябва... Не мога разбера дъмбела за какво имаш предвид. Гиричка, не знаеш как изглежда. Добре, така... И кратко евро на обратно, Б. Ами... А, еми би трябвало да е първо Б, нали? Да, добре, после? Обърнатото евро. Така, после? Гиричката. Така, и това, добре, браво. Сега бутон, върви на бутоните, някъде трябва да имам бутони. Да. Имам жълт бутон и пише прес на него. Чети? Прес. Чакай. Чай да намеря къде е прес. What? Добре, първото, ако бутонът е син, не, и на него пише не е син, аборт, не е син.
Ако на бомбата има повече от една батерия и на бутона пише Detonate. Не пише Detonate. Ако бутонът е бял, не е на бял. Бомбата има... Ако на бомбата има повече от две батерии и има светещ индикатор с надпис ФРК. Има две батерии, така че не е то. Надписа е ФРК. Да, да е! А, повече... Да, така. Ако бутонът е жълт... Така? Задръжте го и вижте по-надолу инструкциите за задръжка. Добре, добре. Давай, гледай надолу. Какво пише? Така... Чер... Свети ми червено. Ако свети в друго, пуснете бутона като... Като? Отворяващия таймер има едно в която и да е позиция. Сигурен ли си? Добре. Браво, да. Направихме бомбата. Имаме една това минута. Това беше? Да, това беше първата бомба. О, без грешка. Джиджи, една минута и 43 секунди не остана. Малко. Така, обезвредена. Най-добро време, една минута и 43 секунди. Ни оставаха да гръмне. И пет. Бах ти. Така. Бах ти лудинга. Знаеш, като безвредиш бомбата и таймер само тънк. Може би ще обезвредим още една и ще спрем с този клип, ще запишем нов. Така, something old, something new. Нещо старо, нещо ново. Започваме другата бомба. 5 минути, 3 модула, 3 опита. Почваме. Там. Така, добре. Зарежда. Това значи в началото, нали, зарежда, после като пусне някакво тъмно. И после почва. Значи сега първо отивай там при жичките, защото сигурно ще има жички. Така, дада ми бомбата. А, аз май не виждам. О, не, няма жички. Значи малките бутони. Смисъл? Уния, да. Значи има и кратко, има дъмбел, има Б и някакво като глава. Смисъл, рисуваш глава и рамене. Значи първо Бто. Така. Дъмбела. Така. И краткото. Да, и накрая това. Браво, добре. Да. Бутон, бял пише холд. Така. Значи... Ако бутонът е жил червен... Ако никой от горе дадените правила съответства, задръжте бутона и вижте по-надолу инструкциите за задържане на бутона. Задръж бутона! Да, задръж го и всякакво. Ако свети в бяло... Да. Ако свети в бяло, пуснете бутона, когато отборяващия таймер има едно, която и да е... Фак, добре, готово. Готово. Сега има едно, дето е по-сложно. Има едно като едни точки такива, лабиринт има и зелено, в смисъл някакво много странно е. Та фа, къде? Сигурно някъде надолу. Какво? Как изглежда? Еми има две зелени кръгчета. Едното е на първия ред. Втората колона. В смисъл, не, всъщност ако я гледаш отляво надясно е... А, демек, първата точица от втората колонка. Ама от дясно наляво. А. Да я знам. Ама значи втората колонка, второто. Как втората колонка, първото на... Чакай, брат, я пак ми обясни какво е това, аз не мога да намеря. Еми, не ни точки такива. Има едни кръгчета зелени. Зелени, при мен всичко е черно-бяло, не ми помага с зелените кръгчета. Добре, трябва може би да бъдат само кръгчета или нещо, да я знам. Ми при мен има едно само с кръгчета, ама то най-близкото е на първия ред второто, отясно наляво. Така. И напред последния ред четвъртото. Не е ли третото? Четвъртото.
А, да, това е то, това е то. Казвай ми къде има стени. В смисъл, аз съм моето такова бяла точка е отгоре при зеленото, горното зелено, на долния ред до него, отляво. Значи трябва онова тези хора да стигне до това долу. Не, трябва да стигне. Да. Добре, дай едно надолу. Едно надолу. Така. Да, наляво. Чакай само малко. Добре, дадох едно надолу сега. Наляво. Не може. What? Аз само дадох надолу и то стана. Добре, 1 минута и 38 секунди. Бързо! Така хора, надявам се ти е харесало. И... Ама това не беше? Еми, за първия клип, колко време ни остана, 1 минута и 38. Ама не, следихме ли бомбата? Да бе, това 3 модула бях. Да, еми, това беше хора. Лайк, subscribe и така, чао! Чао!